е невъзможно. Балансирано добро утро, видяло се, че манекенки няма да има, затова да питам нещо по темата. Какво мислиш за Bonex и другите български борси? Банките спират ли трансфери от и до тях? Мерси. Не мисля, че спират трансфери от и до тях. От малко, което съм си писал с различни български борси, знам, че и те изпитват някакви проблеми. Някакви проблеми, които от време на време изпират такива банкови акаунти и така нататък, но не мисля, че това клиентите им ги засяга. В смисъл, това е техен проблем, те се занимават с това нещо да го решат и така нататък. Така че можеш, да, мисля, беше, че можеш да разчиташ на тях за тия проблеми, те да си ги оправят. Нали, проблема при тях е марджина, разликата в цената, който е 2-3% на посока. В смисъл, само ако продадеш, имаш 2% разлика, 2-3%, само ако купуваш, имаш 2-3% разлика. Но в крайна сметка за цялата сделка ще бъде, нали, 5%. Ако купиш от тях и по-късно продадеш на тях. Което е окей, нали, сега 5%, като имаш примерно 500% гейн, нали, не е край на света, но... аз заради това съм говорил с... OutcoinsBG, CryptoBG, BonexBG и не знам кои други. И това, което им предложих, е следното. Да станат партньор на канала, защото има незапълнена ниша от българска борса. Какво имам предвид? В момента BonexBG, например, са най-активни, но също и OutcoinsBG са ужасно активни. Винаги по българските такива групи във Facebook, когато има въпрос на тема, откъде я купя, къде я продам, не знам си какво, веднага почват да спамят. Така, купи от нас, продай на нас и има тяхни шилове, които постоянно спамят коментарите. Постоянно. Вместо да си губят времето, вместо да пишат коментари във Facebook, в пъти по-добре би било, че ще просто се партнират с мен и тъй като голям процент от трафика на новите хора в крипто минава през мен, аз да ги напътствам към една от тия компании. Обаче, с това нещо, за да го направя, за да могат те да имат моя стампа в approval, аз да кажа, да, BonexBG го одобрявам, аз искам задължително да се направи един час-два часа подкаст, в който да се мине през техният им бизнес модел. Какво правят, как го правят, колко точно е безопасност за техните потребители, откъде идват, нали, тия ценови разлики и така нататък. На мен общо тия въпроси са ми ясни на мен като отговор, но въпросът е, че искам те да го имам записано във видео, където те да ги обясняват тия неща, те да ги кажат. И след което, нали, как да кажа, бих застанал с името си зад една такава компания, но не и преди да има публично от тях, нали, разговор заедно, в който, нали, се минат през тия неща. И отново, нали, много важно е за мен, има ли рискове. Като според мен рисковете са минимални, но все пак, искам да си мини през тази тема, за да има черно на бяло написано, че те се казва примерно, че няма никакви рискове, или че ако има рискове, еди какви са рисковете. Така че надявам българските борси, отново аз не мога да препоръчам нито една, просто защото не съм говорил с нито една наподробно, да ми обяснят всичко и аз не мога аз самия да бъда сигурен. Аз лично техни услуги не бих ползвал заради лошите, заради разликата в цената, защото аз дали имам вече регистрации по чуждите борси. Но разбирам за човек, който прямо не може да се оправи с KYC, не може да се оправи с чуждите борси, които са на английски сайтовете им, така нататък. Абсолютно окей, да ползва или биткоин ATM, биткомат или както там се казва, или да ползва българските борси. Така че, съжалост, не мога да дам никакъв съвет, но всеки ще, ако имат някакви проблеми с банки и така нататък, преводи оти до тях, те ги оправят тия проблеми, не е твоя работа. Ако преводът ти не мине, те трябва да дадат нова банкова сметка, до която да прача. Доброто, Ангел, Яшар, Владимир, Кръстев, Лазар. По-сигурно ли е и ако